Габи. Аз един път на баба и бутнах телевизора и тъй падна. Биха ми. Но моите не ме бият от време. А когато бяхме на морето, само ми се караха. Нашето куче пие, скака и тате го бие. И мен. Тате не ми дава да скачам на леглото и ме бие. Тати ме наби, само заради такова дръбно нещо. Бием се по няколко пъти на ден. Да. Не се бие, бе, вярвам си. Така се бием. Бил съм се с братята си. Защото ме ядосва. Аз съм добро момиче и не се бия. Борът, ето толкова. Дихото вода не мога. Да бъде висок 40 метра. Най-високото дърво е Георги Челиков. Часо Тонов е шеф на комески отбор. Вратаря на Левски. Колмайстор на ЦСК. Това е един наш чичко. Той е да продава ЦСК. Накичват се в регена и сами. Така, мокриш ги и после ставаш ги на простора с щипка и те Аз имам 1 лев. Аз имам цял портмоне с пари. Те не се перат парите. Не, тате, не, казвам, тате. Парите се перат на мивката със сапун. Ще развали и се протече водата. А ние се потварим в водата. Време! Ще си изперат и парите. Ще станат чистички, като кълбо ще стане. Ще се задушиме и ще умреме.